Здравейте, фенове и приятели на SQUANT TV, аз съм GameplayRuzni. Това е Just Gameplay, епизод 6 на Payday. За първи път пускам играта и въобще за първи път влизам в някакъв сервер. И колко знам, правим грабеж, ама... Също така се чуваш, то ме... Гледал съм малко геймплейове. Се чудя защо направо ни пуснаха с оръжие, би трябвало май... Да влезем и тогава да направим атака. Не знам. Сега би трябвало да ни дават... Така... Сега трябва да отидем при това. Май. Добре. Така, взех картата май. Така. Полицията идва. Трябва да побързам. Трябва по-бързо скача горе. Добре. Гледал съм клипове как играят и там неки обясняват нещо такова. Така че имам все пак малко представа за играта и какво трябва да се прави. Чудно, как мога да се сменува... Ага, чакай така. Аз чух, що ме пусна с пистолет. Пуснах го, добре. Омо. Мамко. Те вече пуснаха и смоук. Ау, кой ме цели, бе? Добре, има снайпери. Аз ще тия скача горе. Защото колкото знам, че те идваха и отгоре. Араде! Добре, тук не е много добра идея да стоя. Има ли граната? Пьотера, бе, хора! Искам смена с пистолета да правя малко... Да вия... По-лесно ми спиштака, като не знам... Защо, ау... А, стигнах втори лео. А, мамка му. А, точно и тук трябваше да пуснат смоук. А, гадни снайпери. Ау, източихаме всякъде. Да събера малко патроните от тях. Още ще дадат ли? Не знам. Добре, глупаци, аз ще пусна това. Ау, помощ да е! Добре, те нашия отбор са неки пълни идиоти, честно, сега ще ме убият. Така. Глупаци, аз заради тях, за малко щяха да ме убият. Въобще не идва да ми бомат, не знам какво правят сам горе. Оттай си смена с пистолета. По-лесно ги целя така.
Опа, не трябваше да го убивам. Това не беше чинке. Това чинке ли беше? Какво беше това, което скочи? А, добре, това е някакъв наш. Така, май трябва пак да отида да го рестартна. То май АФК, като гледам. Супер. Браво на нашите. Помощ 2. Добре, браво на нар. Те нашите въобще няма да ме спасат. Я сега ще ме рисува това сигурно. Оле, боже. Добре. Добре. Това беше малко тъпо. Ами, добре хора, това беше за този епизод. Ще се видим следващия път. Чао.